сега с грешни не доставих тези турби. Така, весела Коледа, ето го моят подарък. Дял Коледа, абонирайте се за по-хорт. Така. И сега, дефактно, е по-хитрата идея. Понеже опасно да се шофира от тук до внището. Така е го складчето. Ето го и Гришко, т.е. мен. И една ръка си. Окей, хора. Сега с едната ръка да държа. Държа този фон. Много опасно е. Трябва да се снима. Там. Процесът е много дълъг. Така че няма да е лоша идея. Да видим. Стио. Спестио. Хоп. А между другото, абонирайте за канала. Дайте палец нагоре. Ще снимам по-дълго. Ето така съм го поставил на вулана. Ето тук баш съм поставил телефона. А игнорирайте този звук, тате. А една секунда, приятел. Така, приятели, за много години да сте живи и здрави. Сега чакайте, спитам. Чакайте, че ако ми блъсна на то бензето, ще ме обезко. Ако ми блъсна... А, не, аз отдолу съм с дълъг ръка. А, да? Ей, тате! За малко ми го развадиш, извинявайте, приятели. Чакайте да не блъсна. Блъсна на този мотор, че ще ме обезглъзди. А вие как сте, хора? На човечките минути снимам. Така, абе, да абонирайте се, моля ви се, харесате това видео. Ей, кажа на приятел. Така, но ще има giveaway на пластмаса, на залепена пластмаса. Всеки, каквото искате, може да се направи с нея. Аз е тук сега да обърна. Вие сте с мен. Така, значи предизвикателството е. Сашо го обърна всичкото това. По-надолу реших, за да разбира се гледате повече. Колкото повече, толкова по-добре. Хоп! 3 минути вече. Аз това се занимавам цял ден. А защо ви го снимам? Ето го и Гришко. Приятели, може да се абонирате за Бартовия канал. Ти си мой братче и приятел си, знай! Така, на това видео. Гледате в четвъртък. Нос. На трети. Ти, но аз сега като го качвам. Ето, това е частта. Виждате, с гуми, с всичко. Сега катерим там. Охо, здрасти, тате! Приятели, не цензурно е това, не може да кажа тате, защото той е... Ютуб явно го е цензурирало. Сега ще ви кажа... Абе, Ютубе! Ти само ако ми цензурираш видеята, хората. А вие, приятели, сега планът е да изсипем всичко. Това видео ще бъде на 2 части. Забравих да го кажа. Айде. Малко да се разходим преди да оставим товара. Ето го.
Това видео ще бъде на две часа. Едната част ще бъде този четвъртък, а другата другия четвъртък. Така че ще сказва първо видео на как на бизнес тайните се изхла. Сезон 1, част 1. Разбира се, сезоните ще бъдат с части, а не както вие си мислите. Очакайте. Беше рекламно леко. Почакайте 5 секунди, само да се закопчая. И хоп! Окей, приятели, закопчах се. Гол съм по дълъг кракав, не се безпокойте за мен. И сега аз съм се хванал с всичко и отиваме гостованиме! Само 6 минути видео. Още 4 минути. Така, ще ви покажа дефактно. Едната турба сега ще видите, защото да има повече гледания. Факно и сега ще сме с мен да се обръщам. Браво, падна. Цялото стъпа падна. Окей, хора, качиш. Смея. А между другото прехода да... Кажа ли откъде? От село Петърч. Ето, виждате над сток. Към. Чао, тате! Кой от двата плика да отворя? Този с купето ли пък ето този? Избирам... Ето този. Така много хубав плик. Да ги запазя. Майка! Ютубе! Ето го. Вижте. Така. Аз дефактно двата турба. Ей, Гришо, не! Не! Така, турба дефактно аз изхвърля. Снимаме ти за бокук. Другата турба. Дефактно ето я. Вътре има ето. Това за сега ще ви го покажа. Не, Гришо, не. И до нови срещи. Хора. И до нови срещи. Срещи така. И е време за аутро! Гришо, време е за аутро. Сега, кой ще направи аутрото? Така, нека бъде аз. Така. Окей, хора! Ако това видео ви е харесало, абонирайте за канала, харесайте видеото, споделете го най-важното. С приятели сега ви оставам да ви кажа Гришо поздрав за нова година. Честита нова година! Да сте живи и здрави! И да си забавлявате повече от старата! Пожелавам ви 2021 година да е най-щастливата! И да имате късмет много! Така му се грижу. Нали така? Окей, хора, това видео на новия харесало. Както си прецените, бутонче нагоре, бутонче нагоре. Бутонче надолу, бутонче нагоре. Пусни ме. Бутонче надолу, бутончето нагоре. Тоест лайк или дизлайк. Абонирайте се за канала. До следващия четвъртък, когато е втора част.
Čau.